Imagine being able to create powerful videos with just a couple of steps. Think about how you can reach your audience with engaging content without the need of a design degree. Demonstrate exceptional abilities with the help of AI. Synthesia may just be the tool for you. Videos have become a universal language, bridging gaps and connecting people worldwide. They're powerful tools for storytelling, education, and marketing. With the tools provided from Synthesia, the span of your viewers may become even bigger than you have imagined. Meet Synthesia, your ally in creating professional videos effortlessly. Our platform is designed for everyone, from beginners to experts, making video creation accessible to all. Explore this tool to understand how Synthesia can transform your content creation process. Discover how easy it is to produce high-quality videos without any design skills and unlock your full potential in video editing. Hear from users who have revolutionized their communication with Synthesia. Businesses have seen increased engagement and reach, thanks to our platform's simplicity and effectiveness. Real-world examples showcase how Synthesia empowers users to create impactful content. Discover the stories of success and transformation that highlight the power of video. Don't miss out the opportunity to discover step-by-step how to create impactful videos with Synthesia. Sign up now and take the first step towards revolutionizing your content strategy. By exploring Synthesia, you'll unlock the potential of video creation without needing a design degree. Let's embark on this journey together and transform the way you communicate with your audience. Би ли ми повярвал, ако ти кажа, че видеото, което току-що гледа, не беше направено от човек? Или поне не изцяло. Почти всичко от него е генерирано от изкуствен интелект през програмата Synthesia. Synthesia е лесно достъпна програма в интернет за създаване на видеоклипове, която интегрира в себе си изкуствен интелект. Предназначена е за всякакъв вид употреба, възможностите са изключителни. От промо-видео за реклама на продукт до информативен документален филм или презентация. Като много други програми с изкуствен интелект, Synthesia също може да работи на базата на кратки команди или с въвеждане на цялостен текст, по който да се ориентира и да генерира необходимото за потребителя видео. Благодарение на изкуствено генерираните аватари, видеото ти може да придобие по-разчупен или по-привлекателен вид, до който зрителите биха могли да се докоснат повече. Наборът е голям, а пък премиум версията предлага и още по-разнообразни персонажи, базирани на реални личности и модели. Наборът на езици пък е в размер на над 120, един от които е и българския. Това дава възможност на така наречения AI дублаж да генерира глас на необходимия от потребителя език и съответно да го прикачи към аватара, като анимира движенията и маниерите. Понеже на мен ми беше много сложно да избера как искам да ми изглежда основния стил на видеото, Synthesia ми помогна. Тя предлага широк избор на вече готови шаблони, върху които може да се работи, от промена на цветовете и смяна на текста и шрифта до добавяне на лична библиотека от снимки и музика, също и видеа. Когато започнеш да работиш с програмата, тя провежда бърз въпросник, за да разбере целите и интересите ти и да се нагоди за това какво да ти предложи като различни опции. Изключително ми хареса това, че Synthesia е много лесна за използване и не се налага човек да притежава някои по-специални умения, за да борави с нея. Все едно е да правиш презентация или обработка на постери. Отнеми известно време да разгледам множеството анимации, транзишъни, снимки и аватари, докато се ориентирам, но пък в процеса на работа се разбира повече и накрая всичко е по-лесно. Най-големият недостатък за мен обаче беше в това, че много голяма част от колекциите от снимки, от видеа и най-вече аватари е заключена зад премиум версията на програмата. Така, например, ако на някой му хареса нещо повече, а няма възможност за подновяване на версията, ще трябва да се премири с по-малко предложения, но и също с по-малък капацитет за създаване на видеа. Общо взето има определен брой видеа с определена продължителност, които могат да бъдат генерирани, ако не се закупи платената версия. Стъпките при генериране на видеото са прости.
Най-лесният начин е когато се отиде на секцията за шаблони и оттам се разгледат големия набор и различните варианти, които биват предложени. За всеки един от вариантите има пък една идея под варианти, които предлагат допълнителни детайли и структуриране на всеки един от слайдовете в самото видео. Информацията на тях може да бъде редактирана, така че за да се напасне с аудиото или с визуалния контекст. Опциите за редактиране стават с падащи полета, менюта и други функции за по-голяма прецизност и детайл, а пък когато видеото е готово, имаш право на превю, където можеш да видиш как ще изглежда вече готовият вариант. Когато си сигурен в това какво искаш, се натиска бутона Generate, където трябва да изпишеш заглавието и описанието на самото видео, което след това самото генериране отнема приблизително около 10 минути и то бива запазено в библиотеката и в галерията на твоят акаунт. Ако видеото ви е харесало и искате да разберете кога ще излезе следващото, абонирайте се за канала и дайте палец нагоре на това. Напишете също и долу в коментарите какво е вашето мнение за Сентижа.